вечер тогава. Добре дошли на премиерата на тази прекрасна книга. Казва се Лапи. Авторката е до мен. Тя пък се казва Теодора Яна Якова или накратко Т. Яна Якова или още по-накратко Яна Якова. Искам да кажа, че появата на нов, пък нов и талантлив детски писател едновременно в България е изключителна рядкост. Преди около 4 години имаше един телевизионен формат, помните го, Малкото голямо четене, където бяха класирани 100-те любими детски книги на българите. И мога с тъга да кажа, че вътре имаше само 3 живи български автори от общо 100. Всички останали бяха или чуждестранни, или български класици, които вече не са между живите. Това показва колко малко всъщност се издава съвременна детска литература. Един от тези 3 всъщност е Виктор Самуилов, редактора на Яна. Аз лично смятам, че Яна има всички данни да се превърне след няколко десетилетия в класик в детската литература. И това се дължи на няколко причини. Първо, тя е умна и остроумна едновременно. Това тези, които са чели книгата, вече са го забелязали. Тези, които не са, тепърва им предстои. Тя е талантлива. Не се страхува да опитва нови неща. Истината е, че когато тази книга за пръв път се появи при мен като издател, към нея нямаше илюстрации. Имаше само няколко, които Яна беше изпратила като ориентир за издателите, но нямаше никаква амбиция да бъде илюстратор на собствената си книга. Аз се поощрих, тя се хвана на въдицата и резултата го виждате, доста е хубав. Това е много важно. Човек да, особено във времето, в което живеем, да е отворен към нови неща. Друго много важно нейно качество е, че се вслушва в мнението на по-опитните от нея. Тя работи доста дълго и с Виктор, и с Соня. Според мен книгата стана по-хубава, отколкото беше в началото. Промените не са драстични, но са важни, особено за един начинаещ писател. Работата с редактор е от изключително съдбоносно значение. Това важи между другото и за преводачите, и за всички хора на словото. Казвам се Теодора Яна Якова и съм автор на книгата Лапи. Не съм очаквала самата, че ще направя детска книга. Сякаш тя ме намери. Тя сама ме намери. Съвсем в началото беше заглавието. Една приятелка ми го спомена, просто каза Лапи. Беше в един контекст, но аз си помислих, в това заглавие има толкова много пакости и приключения, че самата аз не знаех какво ще се случи. Пишех я глава по глава, без никаква идея къде ще отидат тия котки и какво ще правят. Така че всичко тръгна от него. Нямаше някаква грандиозна идея, нито пък имах идея докъде ще стигна. Котките са много независими, пакостливи. Така в съзнанието на хората дори се свързват с отрицателни качества, като лукавство или хитрост. Такива създания са и са, според мен, много благоприятна почва за развиване на характери и ситуации. И също така винаги съм имала котка, освен през последните години. Така че съм наблюдавала от първо лице как те действат и ми беше много естествено да ги направя герои. Аз като че винаги ще правя това. Ще харесвам и да разказвам истории и да илюстрирам. Да, има нещо, върху което работя. Имам още една книга, която е приключена, но не е дадена за издаване. Пожелавам на всички читатели на Лапи да се забавляват много с тази книга.
Диана Димитрова, студент 4-ти курс в надпис при професор Атанас Танасов. По-скоро си мисля, че децата биха обяснили тази книга на родителите си. Тя е за големи, за пораснали деца. Чудеса се случват всеки ден, според мен. На всички хора стига те да искат да им се случи това нещо. И аз мисля, че срещаме определени хора в живота си, определени неща се случват и това не е случайно. Поне аз в случайности не вярвам. Когато падна първия сняг в София, като днешния ден, всичко беше затрупано под снега и беше някакво много, много магично. И си спомням, че може би на следващата или на последващата вечер в 3 часа се събудих и просто написах приказката. И взех, че се илюстрирах сама. Може би си пожелавам повече такива зимни вечери и най-вече здраве. Здраве, най-вече здраве. Искам да пожелая на всички здраве, защото не знам, аз просто си мисля, че хората, които живеят в България и още не са емигрирали, вярват в чудеса. Все пак в книгата за това става въпрос. В камерата. Ръкописен, както пишат най-добрите ученички в училище. За да се разбере, че това всъщност е една нежна приказка. Много романтична приказка, в която красотата се бори да излезе наяве. И чак след това вече може да се загледа и в рисунките. Всъщност, първото нещо, което направих е да оценя рисунките и чак след това да обърна някакво внимание на текста. И наистина те са такива, че човек може да остави всичко заради тях, а не бива. Тя си ги оставя ето такива, каквито виждате. Мрак и готически тъмносив цвят. Което направи книжката по-малко детска. Не направи по-малко романтична. Аз, като дете, което никога през живота си няма да порасне и няма и да кара кола през живота си занапред, както и от много години насам, хареса много повече тая книжка, отколкото розовите, жълтите и светлосините. Тази книжка изглежда просто величествено.